утро! В това видео искам да съживя канала Folding Bike Adventures и предварително се извинявам, и звука и картината ще бъдат ужасни, защото снимам с старото ми BlackBerry. В момента съм на Смокиня. Това е един хубав плаж край Созопол на къмпинга, който на практика е разделен на две части, Смокиня и Форт Нокс. Аз съм отседнал на Форт Нокс. Едно бунгало е около 30 лева на вечер, непретенциозно и лично аз смятам, че е много добра, изгодна сделка. Има два супермаркета, които цените не са като в големите вериги, а по-скоро като в кварталното магазинче, и някои от ресторантите имат много хубава храна, която е на сравнително разумни цени, но има и такива, които са ха-ха-ха-ха. Така, не съм решил да отида до замъка Раводиново. Сега е 6:47 и до 9:30 трябва да съм се върнал, защото имам ангажименти. Така че нека видим дали и как ще се случат неща. Така, в момента потеглих. Излязох на главния път пред кампинга и сега пътувам. И сега карам към Созопол. След това при Лидъл ще продължа вляво към Бургас. Когато изляза на главния път, поемам към Синеморец и оттам вече някъде в дясно ще има отбивка, която е към замъка. Така че нека видим какво ще ни поднесе деня. Добро утро! Така, ето това отпред далечината е Лидъла. Ако се спусна вдясно, отивам към Созопол, ако продължа по пътя, отивам към Бургас. Нещо, което установих е, че съм забравил да си пусна Activity и сега трябва да го включа. Cycling. И вече записваме. Така че продължаваме към замъка. Така, всъщност не се вижда тук, я да отидем малко по-близо. Така, вече се чете. Стигнах до главния път, където споменах, че ако продължа вдясно е Бургас, а вляво е всъщност Приморско. Както и де, това е пътя. Ето това в далечината би трябвало да е замъка. Поне знам, че съм в правилната посока. И така. Ето табелата, не съм сигурен дали се чете, но пише Раводиново вдясно, така че на прав път съм. Така, точно тук пътят е много разбит и се караш офроуд. И защото това само по себе си не е достатъчно лошо, карам и за буковчийски камион. Така, стигнахме. Ето това е замъка. Нямам намерение да влизам, защото нямам много време. И там има и две кончета. Кончета! Не, взете се да ядат, така че замък. Не съм сигурен дали се вижда нещо освен силует, но замъчето изглежда приятно. И там в далечината е нещо като аквапарк. Но, ако имате деца, особено деца, на които четете приказките на братя Грим, представям си колко много ще се радват. Така, отново се връщам на главния път, ляво Бургас, дясно Приморско или Царево. Ще продължа към Царево. И колкото го виждах на картата, там някъде ще има отбивка в мое ляво, която ще ми позволи да се върна на Смокиня. Така че нека видим какво и как ще се случи. Така, абсолютно съм сигурен, че това там не е отбивката, която търся, защото няма табели. Обаче в момента умирам от глад и е много важно да се прибера колкото се може по-бързо. Така че склонен съм да поема риска, да тръгна по тази улица, не знаейки къде отива,
Защото по-рано като ги гледах на картата, освен главния път, който беше оригиналната цел да хвана, имаше някакви такива шано пътечки, улички. И се надявам, че това е една от тях и просто ще изляза по-бързо до кампинга, така че нека видим какво се случи. Много друс тук е. Сбърках пътя малко аз. Задънена улица, няма нищо тук. Добрата новина е, че само 6 минути съм карал в грешната посока, така че не съм изгубил прекалено време. Ето това търси. Тази е отбивката. Така, тук може да изкачат сърнички. И ето там е отбивката, която ми трябва. Така, почти се прибрах до къмпинга. Това означава, че може би още 10 или 15 минути ме делят от закуската. Беше приятно пътешествие и сега ще видим как ще приключи. Да, мать, да, Лили. Много идти звать к тебе. Много идти звать.